Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Mylem73 и днес ще ви покажа как да си направите сървър на Minecraft. Значи има две програми, чрез които да ги направите. Така. Първо отваряте на нов раздел и първата програма е aternos.com. Minecraft Servers. Натискате на първото, както видяхте, и ви се показва ето това. И натискате на вземи твоя сега. Казва ви се, аз вече съм се регистрирал и логнал в моя акаунт. И тук ви се показва ето това. IP, това е за, как се казва сървъра, версия. По-надолу ще ви покажа как да си смените версията, статус, офлайн, аз не съм го пуснал. И тук имате действия, старт, което ще отнеме много време вечерта. Вечерта отнема много време. Другото е свят, изтегли. Ако сте направили мап в този сървър, можете да се го изтеглите този мап и да отидете и да го сложите в Minecraft Servers и може да ви теглят сървърите. Нови качване, да сте изтеглили някакъв мап, когато го натиснете избор на файл. Там, където пише под качване на света, има едно избор на файл, натискате го, избирате си файла и тук няма избран файл, ще ви покажа света, който вие сте си избрали и качване на света. Тук всъщност отгоре е генериране, можете да напишете seed и така нататък. И архивиране, възстановяване на архив. Когато сте счупили някакъв блок или така нататък и възстановяване на архив, това означава, че това, което сте правили в сървъра, движили, чупили, няма да ви се запамети. Друго преинсталиране, това е въобще да си изтриете целия сървър. Така, тук имате слотове, колко играча да влизат. Ето виждате колко, е така. Бял списък. Бял списък за тези, които са опнати. Аз съм си го включил. Така, тук имате премиум и кракет. Премиум трябва да имате премиум сървър, но сигурно нямате, повечето от вас сигурно нямат премиум акаунти и затова на кракен. Game мод, оцеляване. Мод, тук аз не знам какво прави, не съм го пипал. И тук имате сервер икон, да си смените иконата. Тя първоначално ви е тази най-отгоре. Ето сега ще ви покажа. Ето тази, където тук пише сервер онлайн. Това е иконата на Aternos. Така, други неща е като трудност, PvP, Common Block, Full, животни и чудовища. Значи трудността ми е нагласена лесно, PvP-то да е включено, Common Block-ите, Full, летенето, животните, чудовищата са активирани. Тук можете да изпратите команда, например да опнете някакъв човек или да го деопнете. Тук да си сменяте, си сменяте версията. Snapshot, тук само един, не знам защо, Plugin, Modpack, Mods и това. Бял списък, така, Ops, тези, които са опнати, аз съм опнат, мога да се махна и това е. Другото е server.pro. Тук пишете server.pro на английски и отиват. И ви дават тук. И аз съм си логнал в акаунта. Тук ви показва как да си направите акаунт, но аз не разбрах нищо. Тук, първо се логвате, регистрирате, ако не сте го направили.
Тук имате за Minecraft или Minecraft Pocket Edition. Това е за телефон, а това за компютър. Или лаптоп, там каквото използвате. Съответно аз съм за компютър. И тук как се казва сървъра. Например да се казва Just Best. И тук от коя страна? Северна Америка или Европа? Европа. Free или премиум сервер. Това тук се плаща. А тук е Crafting Beacon, където можете да си изберете сервер, например на 1.10.2. Тук колко гигабайта ви е? Тук 5 мегабайта. Това е за 1 час, а тук имате за повече, за седмица да го рестартирате и Create сервер. Тук ви излиза това, постилни. Когато постилните отидат на 0, тук ви се показва старт сервер и го натискате. И после там имате едно за онлайн и така нататък. После включвате Minecraft и играете. Но препоръчвам ви да използвате Aternos.com, понеже там сервера, когато някой влезе, той си е постоянен. От server.pro през 1 час трябва да го рестартираш. И така нататък. Това беше от мен.